Здравейте, Това хора! е вече трето видео, порано как играем с там. Следващото видео трябва да е някое друго. Да, на някаква друга игра, може и на TikTok. Може и Fortnite аз да кача. Ще видим. Пускай да е. В описанието линк за Ще ставим профилите на другите. Да. И ние. Ще сме пуснал, ама ние не знаехме как сега научихме и ще пускаме на другите. В второто видео на Стантов може да видите, да отидете в каналите и да се абонирате. Много малко гледания събраха в вторите видеа. Първите видеа. Убаво. Аз имам 26 с смер. Аз имам 28-29. Аз взел съм. 20. Около 20 нещо. И той има. А сега има около 2-3. А във второто имам... Аз съм терорист. Чакай, спамя Есма, няма да има място за теб. Аз отивам. Вие двамата ще се. Ще се? Да. Не мога да говоря. Аз минавам. Есмер минава и от терорист. Можеш от контртерорист да минеш. Ай, аз минам от терорист! Така ще бъда след това сега. Морам да get ready и пау. И пау. Взимаме ето. Чуете някакви шуголени, чукания, да знаете, че има ремонт. Да. Да? Не бе, ей! Мале, на тя има някакви доста слаби. Биха ме от някъде. Да, бе, зад мене, да. Има някаква смееща се котка. Не! Аз ти не мога да направям, бе. Филипс, да. Филипс, браво е. Оля, тия са много добри. Опа. На мен ми идват само някакви картофки, бе. На мен ми идва за един сакъра или само каска. Аз! Не си друг. Ето бе, аз съм убил Есмер. Сега. Да, бе, пак каска ти набих. Има и една кот, където се усмихва, там смее се. Бих го нашел. Време е да взема и аз. Ето. Ей, ще ме Мъртав! Знаеш, снимам си Есма дебелото. Не можах. Не можах. Ще идеш лободай. Уй, кой си ти, бе? Аз съм си. Ендир! Ако те цепнам в главата, какво ли ще стане? Ако те цепнам в главата? Аре бе! Някой... Есмер, кой би? Есмер, къде си? Яла тук. Яла, ей, няма да ми се правиш тук. Уби ми. Съдружника, ей! Мъртав! Аз съм била спална. Да бе. Сега. Някой крадеца на килове ми откра кила. Има тук някаква... Някой ме ми са кръд 12. Yes. А кръд? Где се коста? Ей. Ето и тук застане. Знаеш, че има някой дали ще го бият? Не. И как говори, нали ще го бият? Не. С едно са разни. Водят не. Они. Няма да се разберем. Ей, тая котка е съхнала. Убих един. Долго такова. Да. Аз съм лидера. Есмер. Аз съм лидера. Аз тук съм лидера. Аз съм Не мале. съм малко FPS. С около 20. Ей, сега ще видиш, сега. Мани! Аз взех много килове да правя. Ще направиш, сега ти ще направиш. Много килчета, бе. Сега ще направиш. Къде си, бе? Няма. Страхливец. Страхливеците. Колко пъти те убих тази? Първи. Колко пъти?
Ей, шматка. Сладка си ти, бе. Ей! А! Тя да те убие с десет. Остава! Тя да те убие с десет. Каква каска ти набих сам? Ще ме набиеш, ти казка. Набих ти? Няма ми дезър ти. Че добре? Добре. Ще наспаме на бързо си твоя дизел. Ти го дадем от цели. Няма ми дезър ти го. Кръка някой му цепнах. И от двете страни ми идват жени ми. Аз гледам там на вратичката, това ми идва. Мали, Есмер, ей сега те причука главата. Мали. Браво, Бенди! Скочи още един път ще видиш. Ей, циганин. Е сега, я. Къде си, бра? Пътима. Аз тук ги пратих към тебе да върват. Аз им писах коментар. Да. Да, бе, да. Тук има някаква украиния. Тук украиниците има, бе. Тук това е стандоф 2, бе. Ей. Абе я. Война правиме, война. Украина срещу Русия. Мисли се ли ме, че съм русир? Я съм русняк. Аз съм руснак. Аре, бе, победих. Ще направим още една игра. Ще направим още една игра. Ой, yes! Не съм 60, добре, болен съм. И аз не съм. Спин. Спин коинс. А само аз ли, що? Нашите не получиха ли? Да, те са играли вече на това, затова. Ще левкаме ли или? Да, левкаме, защото на мен аз се... Аз преди да заснема отворих две кутии. Трябваше да снимаш как ги направиш. И се ще ми се пане Аркейн. Мечти. И Legendary Много искаш. Много искаш. Legendary Аркейн. Да. Аркейн най-малко. И от едната кутия ми се падна е това. А от другата Най-малко 350 е такова. Какъв да си вземаха? Ама аз го продадах. Fable. Вижте хора, вижте. Кажи. Каква котия да си Имам взема? 9 епика. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Empire, айде. Добре. Плам си един Аре, Empire. аре, Ендер, аре. Оре бе. Да се падне ето и това. Швепс. Ще вепсирам аз. Де. Бе, дай, ще, бара. Чух зле. Карма. Аз имам две от тея. Ендер го втаса яко. И колко графици имам, и спрейчета, мали. Може да крафта нещо с тея. Ще крав. Другия път ще крав. Може ли, ба? 10 крафт. И се гледай какво ще му се падне, гледай се. Тинг-тунг. Дай си ги всичките. И ги прави. Вместо да спечелиш по 0,03 коинс ти ги слагам. 10 по 0,03. 0, и колко идва? А това е? 0,4. И 30 ли идва? Не идва. Не са потребят, те са по едно. 0, Да, ама като ги продадеш 0,1 и ти да едно. Франси. 0,10 коинс, какво искаш? Тим Deathmatch ще Аз играем. са коинс, голд. Тим Deathmatch ще играем. Да знаете. Тим Deathmatch пак ще ги направим. Да хваля. Що лепнахме тук? Хармали. Ето си първи чик там. Това е. Да се падне най-благото нещо. Има са пана. Да не казвам какво. И пай загубихте. Има и... Охо. Имам един приятел, той може ли да качва YouTube, не знам. Абдулах. И не знаеш приятел ти какво прави. Абдулах се казва. Той не живее тук. Къде? В Гоци Делчев? Какво си дел? Yes. А ти откъде си, бе? Кажи. Викаш, не знаеш. От планината на гномовете там. Аз съм планината на родопите. От терористи. Терорист! Няма място. Аз съм контра. Есмер, влизай в терорист. Контра. Няма място. Не! Левка Есмер. Не! Няма бе. Ма, па ще спечелите. Той не ти, ако не можеш, не Те
Ти ще спечеля, гледай се. И какво? Ми, ти няма да вземеш, не той. Ние двамата ще вземем. Ма ти, и аз ще да загубя ми бива. Оти аз взех вече спин коинс. Кървят ми пръста, дръпна си кожичката. Ей, бебет, дръпна си кожичката. Ма боли? Ми, какво да направя? Да не си сега дърпа аз. Какво да те направим? Чекай да ти играм. Кажи ми да! Жена ли ми каза да се разбира сега? Не съм ти казал жена. Бебен ти казал. Смърт! Сега ще видиш. Излезе, Есма, излезе. Ето, побеждават, аз ти казвам. Ендер казах ли ти, че побеждават, бе? Уби го. Опа, каска на някой. Не. Опа! За малко каска да му набил. Не, левка не ме интересува. Що? Стига толкова, че ода. Не, бе. Левка, бе. Ма болят ме пръсте, бе. Бе, я не ми се прави, сега тук ще загуби и се оправдава. Не ли се предава веднага? Боли, не 9 на 9 сме, бе, и 10 на 9 сме, бием ги. Ма болят ме пръсте. Аз какво да направя? Изсъхни. Някой има какво и той е кръмач, бе. Кой? Но това же е отбор, откъде да знам? Кой? Аз ето и така правя. Така ли правиш? Така правиш. Добре, че така прави. Тук налива. Конска пача. Браво. Пошъл на ум. Русначите или... Гледай, бе! Какво става, бе? Есмер, хакер, не мога да оцелям. Давай. Каска. Как не мога да оцелиш, бе? Ти си хакер. Шута в шибания отбор. Това най-убави отбор. Патрони. Не, там измряхте си. Както бих? Шукайте, бе. Кой чука? Уха, на един от... Карамбит. Карамбит. Карамбито, Карамбито, боле, карамбит. Ще паниш ни да там седи, бе. Спешъл кин. Си се щупих ръката. Есмер, сатофона. Ендер, Есмер е по-силен от тебе. Бе, я ти от тук. Гледай го. Пале му оби, бе. Не си ти би. Защото играе от таблет. Кой иска? Таблета джията. Тук ми стана лошо. Тук лошко ми Аз стана. се дойде тук се крием за кошовете. Спамер! Витикето на леглелето. Некой цигани. Беге, бе! Тук има и съвсем. Гледай го, бе, пасаш, че, бе! Същия мен ме обисим 4. Не, моя беше М16. Моя килес. Гледай го, бе, циганин. Потета! Кой обича патос? Аз обичам патос. Па Есмер ме уби. И ще ти ритна мен. Па Есмер. Есмеркото. Есмер като маса. Есмер, да те обим ли ме се? Да обим ли ме? Да те обим ли ме? Искаш ли да те обим ли? Искаш ли да те обим ли? Сиропа на хели. Сиропа на хели. Каска му удри, бе! Моли, Савия мацепна. От 10. Ей! Гебарди. Какво става те да ни излязаха някакъв кабел с интернета? Ничи. Гледай, бе! Моли! Гледай го па. Па кой му уби? Водим ги. Добре, че ми каза.
Гледай паци. Много сме видели. Или паци. Уби ме! Аз стигала. Давайте падай, ще играем пак една игра. Швепс. Вие като... Ма пич, дълго видео става. След видеото може. След видеото да. Победа. Аре, мачка ти е бакутила. Я вижте кой е пред мен. Аз съм на чат хард това място. Аз съм на трето слабак. Опа, дигнахме 300. На батлето пасте. Сей. Аз ли се? Виктори. Ендерзе. И аз нищо. Да, уелплей, пък бях на трето място. Сега. Да, бе, уелплей. И ай, чао хора, ще трябва да спираме видеото до утре. Ай, чао. И